Здравейте! Здравейте на всички! Поздрави от Еспресо Мартини и от мен. От Нова Зеландия. Приготвяме се за отплаване в събота, след около 48 часа. Вече ще сме на път. Продължаваме на изток. Ремонта беше успешен с изключително радушно приемане от местната общност, с изключителна услужливост и страхотно отношение на хора, които никога не съм виждал през живота си до сега, както и те мен. Много съм щастлив, че успяхме да се справим с нелек ремонт и с доста неприятно развитие на ситуацията в последните няколко седмици, но така или иначе всичко е наред и нашия тандем, лодката и аз, отново сме в синхрон, защото преди пристигането в Нова Зеландия мога смело да заявя, че всъщност Еспресо Мартини беше водещата фигура в тандема и ме дърпаше напред, а аз леко изоставах. Но в момента сме отново равноправни членове на тандема. Всичко най-добро, успешна година и поздрави от нас още веднъж. Чао, чао!